за оставка на министър Москов. При нас е Велизар Енчев, който е депутат в днешния български парламент и иска да ви каже няколко думи. Скъпи приятели, днес сме много малко. Затова голяма отговорност носят българските електронни медии, които в днешния ден всички телевизии съобщиха, че има протест, но не казаха колко е часа. Това е съвършено съзнателна цензура и съм сигурен, че тези мои думи днес няма да бъдат излъчени по нито една българска телевизия, може би с изключение на Евроком. Това е откровена цензура в полза на обитателя на сградата от среща, Бойко Методиев Борисов. И ако днес този протест е пред Министерството на здравеопазването, откровено мога да ви кажа, че това е грешен адрес. Протестът трябва да бъде пред Министерския съвет, защото миналата сряда министър-председателя Бойко Борисов какво заяви на заседанието на кабинета? Че изцяло подкрепя, стои зад министър Москов и го поздравява за въведените пръстови отпечатъци. Затова, ако има гражданско общество в България, ако има протестъри, платените протестъри, искам да подчертая това, тази вечер, утре вечер, всяка вечер пред Министерския съвет трябва да има хиляди български граждани от София. А София, трябва да кажа с голямо съжаление, спи. Помните ли по време на протестите срещу Пламен Орешарски колко народ се изсипа пред Министерския съвет заради едно безумно назначение, което между другото не се и случи? А сега, след като се въвеждат пръстови отпечатъци по подобие на Третия рай, след като министър Москов се изживява като доктор Менгеле, а след като министър-председателя се изживява като фюрер на България, днес има 50 души, толкова дори няма. С тези мои думи, не знам дали българските електронни медии ще го отразят, тъй като всичко, което се говори против Бойко Борисов, се съкръщава в българския парламент. Тъй като репортерите в българския парламент са на книжката на партия ГЕРБ, аз отправям призив към гражданите на София тази вечер, утре вечер да бъдат пред Министерския съвет с протест срещу вече влязлото в сила решение от 1 октомври да се въведат пръстови отпечатъци. И ако пред Министерския съвет няма протест от поне 1000 души, ще смея да кажа, че ние сме не народна тълпа. И сме готови да отидем към кладниците, както ходят овцете. Затова моля българските медии да информират протеста в колко часа се провежда и къде се провежда. И призовавам тази вечер пред Министерския съвет 20 часа или 19 часа да има български граждани софиянци. Да измием позора от мълчанието на пациентските организации. Преди малко заявих и пак ще го кажа. Има ли тук пациентски организации и техните лидери? Къде са тези пациентски организации? А знаете ли колко са те? И подчертавам, много от тях, да не кажа всичките, или получават, или кандидатстват за държавна субсидия. Затова вие няма да видите тук пациентски организации. Това го казвам между другото с голямо съжаление. И се питам, защо няма други депутати на този митинг, най-вече депутати от управляващата коалиция, не от опозицията, за да защитят това безумно решение, което беше взето преди 2 месеца. Когато с БСП и с други опозиционни сили поискахме оставката на министър Москов, помните ли неговото нагло поведение пред народните представители? Затова оставката на министър Москов е най-малкото, което можем да искаме. Министър Москов е само продължена ръка, оръдие на тази порочна политика на управляващата коалиция, начало с Бойко Методиев Борисов. Така че тази вечер призовавам гражданите на София да бъдат пред Министерския съвет. Браво! И този митинг да не се изроди като този митинг пред Софийска община заради цената на билетите на градския транспорт. Помните ли колко души се събрахме пред Софийска община? Нямаше и 200 души. Народ, който е безразличен към собствената си съдба, трябва да се сърди само на себе си, ако е недоволен от своите управници. Благодаря ви. Искам да кажа на всички присъстващи, че ние редовно ставаме обект на търговия между партии, опозиции, управляващи и всякакви други. В момента, в който бъде взето някое подобно безумно решение и някой застане срещу него, обикновено става разменна монета, като му казваме: ти ще си мълчиш за това, защото искаш еди какво си. А пък ние ще си замълчим за него. И ако няма граждански натиск на улицата, нещата си вървят във вреда на гражданите. Така че отговорността за това какво ни се случва до голяма степен е наша. Знам, че станахме обект и не само, ами даде много големи резултати опита за разделяне на българското общество. Знам, че сме се разделили на леви, десни, централни, сини, зелени, пембени. Разделили сме се на българи, цигани, чужденци, бежанци, на всякакви. Разберете, не става така. Ние сме на първо място българи.
И първо гледаме това, което ни обединява, а след това, което ни разделя. Хората са различни. Това е красотата на света. Защото сме различни, затова света е красив. Не изисквайте от човека до вас да мисли абсолютно еднакво по всички въпроси, както вие. Просто проявете човещина и излезте с него тогава, когато интересът ви е общ. Не казвайте, че този е еди какъв си, онзи е друг, защото виждате какъв е резултата и виждате как на улицата, когато няма хора, всичко, което едни управляващи решават, става факт. Не може така да се продължава. Трябва да разберат умните хора в тази държава, че ние просто трябва да се обединим.